Здравейте, братачки, аз съм Ведата и добре дошли в първото ревю на този канал на Пакта. Преди да започна всичко, искам, ако не сте се абонирали, да го направите, да оставите един лайк, защото все пак тук качваме доста интересни подкасти, ревюта и като цяло неща, които все още няма да ви кажа. Днес ще направим ревю на това, не на ръката ми, а това, което е на ръката ми. Вече може би от около 5 дена, не съм напълно сигурен, не запомнях точно датата, коя беше, но да кажем, че от около 5 дена тествам този часовник, който е на Xiaomi. Всъщност Xiaomi е марка, която и преди съм ползвал, така че мога да кажа, че според мен е доста хубава марка, при положение, че е ефтина, нали, води се китайска марка, но пък наистина аз съм доволен от продуктите и преди да сме започнали, имайте на предвид, че това е първият часовник, който тествам. Такъв часовник, Smartwatch, така че нямам опит, не мога да ви кажа сравнение с други как се справя, но ще ви кажа какво има, какво получавате, какво ми е харесало, какво не ми е харесало. И така, сега нека да разгледам малко характеристики на часовника. Дисплея е 1,34 инча, което е 3,4 см, двуядрен с 1,2 ГГц, оперативна памет 512 МБ, вградена памет 4 ГБ, няма слот за карта, ако искате да сложите допълнително. И разбира се, има и различни сензори. Имаме сензор за светлина, жироскоп, сензор за пулс и акселерометър. GPS-и, Bluetooth, всякакви такива неща, нали, които са доста удобни. Доколкото знам, този часовник е съвместим само с Android. Не мисля, че работи на iPhone. Може да получавате между другото известия за SMS и някакви такива като цяло нотификация, ако имате на семейен телефон и може да виждате, което е едно от нещата, които харесвам, и ще започваме да говорим за това, кое харесвам, е, че да, може да гледате. Примерно лично за мен е доста удобно това нещо, когато примерно съм на борда, когато съм навън, когато карам борда и ако чуя нещо от телефона ми пищи или нещо такова, мога да направя ето е така и да погледна, да видя всъщност ако някой ми е писал, ако някой ми звъни, но не знам защо, когато някой ми звънеше, винаги пише непознат номер, въпреки че го имам в контакти. Това така и така не можах да разбера нещо дали от телефона ми беше или от часовника. Друго нещо, което също доста харесвам е, че може да измерва и крачките, нали, колко крачки сте минали. Това е нещо, което мен ме кефи, аз имам на телефона такова нещо. Харесвам да мога да следя, примерно дали съм бил активен или не, колко съм бил активен през деня. Говорейки за това също имаме и колко калории сме изгорили и постоянно може да ни следи пулса, което пак е според мен доста готина екстра. Друго, което ми харесва е и за съня, само че не съм напълно сигурен точно как работи и колко е ефикасно. Когато спите с часовника, можете да ви засече, нали, кога сте заспали, кога сте се събудили, кога ви е бил, нали, дълбокият сън и такива неща. Аз лично пробвах, засякох 2 нощи така и не беше с точност, нали, с някаква идеална точност, но пък работи. Дисплея също е Always On, което означава, че винаги е включен, което може би си мислите, че е много лошо в момента, защото ще трябва всеки ден да си зареждате часовника. Лично аз не съм го натискал постоянно вече, хайде Цветка и ми покажи ми той, покажи ми онова, нали? И въпреки това заредих го и откакто го тествам, не съм го зареждал повече и е на 34% в момента батерия, което не ме впечатли. Не знам другите колко често се зареждат часовниците. Аз лично очаквах, че часовник се зарежда всяка вечер, когато е такъв, защото колко батерия ще има вътре, нали? Обаче се оказа стабилно. Не знам както казах, това е, че не мога да преценя, нали, с другите часовници колко издържа. Имаме и водоустойчивост до 1 метър, IP67, ако не се лъжа, което означава, че все пак би трябвало да можете да си миете ръцете спокойно и да не се притесняте за часовника, но не ви препоръчвам да сте в басейни, море. Често казвам, не знам дали бих ви препоръчал да се къпите с него. И отгоре имаме Gorilla Glass. И така, какво не харесвам в него? Честно казано, може би външния вид някакси не е нещо, което толкова много ме радва. Мен ме радват часовници тип G-Shock, някакви по-такива груби, не знам. И това е някакси по-простено, но ако някой му харесва такъв тип, да, това ще е идеално за него. И всъщност, като се замисля, не знам наистина дали има нещо, което не ми харесва друго, освен външния вид. Просто има всякакви екстри нещата, които може да правите. Сега, гледайки го така, да ви ги кажа, защото не съм ги запомнил всичките наизуст. Имате като цяло ужасно много тук варианти, където да изберете, нали, за самия спорт, който ще практикувате и да ви засича, нали, колко време сте
колко време сте спортували и колко разстояние сте минали и тем подобни. Имаме и часовника, всъщност, който когато задържим така, ще почне да ни излизат някакви други часовници, които, в смисъл това е като дизайн, които може да си изберем, така че може да ги разгледате, да видите кое ви хареса най-много. Мен лично сякаш това ми хареса най-много. След това имаме Activities, но в момента нямаме никакви, така че може да видим всъщност и времето, което пак е доста удобно. Датата, днес минал съм 1098 крачки, което не е много при положение, че се движа с борд, така че да. След това имаме и ето това, което е за да ни измерва постоянно пулса. Имаме музика, имаме аларма, между другото алармата е доста интересна, понеже само вибрира, самият часовник е доста интересно. Имаме компас, ако случайно ходим някъде и се изгубим. Имаме и хронометър, за да можем да се засичаме, не знам, каквото решим, че искаме да засичаме. Както казах, ето това тук е за спането. Ако направя така, History може да видите двете вечери, когато съм спал. Това ми е спането. След това имаме тренинг център, което може да тук имате като един фитнес инструктор в вашия часовник. Таймер и най-накрая имаме локейшъна или така наречения GPS. Като цяло има наистина супер интересни неща, доста готини екстри и ако искате да си го вземете, може да го направите от сайта на Ardes. Линк ще има долу в описанието, може да ползвате промокод PACTA. И нещо всъщност, което забравих да ви покажа, което не е кой знае какво голямо значение, но това е другото нещо, което идва с това кабелче с ето като, даже не знам как го нарека, някакво като място за зареждане, където просто слага самия часовник, за да се зарежда. Включвате го към контакта, слагате го на часовника на това чудо и то се зарежда. И след това няколко дена си карате без да си го зареждате, не го зареждате всеки ден, както аз мислех, че трябва. Надявам се това видео ви е харесало. Най-вероятно има супер много неща, които не съм казал, просто това ми е първият часовник, който правя. Това е първото ревю на часовник, който правя, не часовник, който правя. Така че можете преспокойно да кажете в коментарите какво важно съм пропуснал, ако съм пропуснал нещо, какво да направя по-добре следващия път, ако имам възможност отново да направя ревю на часовник. Всякакви линкове, които може би ви трябват, са долу в описанието, така че погледнете там и ще се видим пак следващия път.